И здравейте хора! Днес ще ви покажа как да си направите един капан в Майнкрафт, с който можете да заловите зомбита, крипъри, скелетони и каквото друго си искате. Сега да критнем един лорд на креатив, за да стане по-бързо. Така. Чакаме да зареди. И готово. Ще го направя. Ето тук, да, ще ни трябват пистън, такъв плат, едно такова купче и такова. Чакайте малко. И една ограда. Да. Изкопавате ето така. Вие можете да изкопавате колкото си искате, но не е задължително да е много изкопаното. Защото... Чакайте да покрия тези неща. Сега го запълвате с това купче. Всичкото. След това от страните трябва да изкопаем. Така. След това върху изкопаното ще сложим пистъна. Ето тук има един кон. Опа. И готово. Сега да запълним това пистъни. Тук така ставаме чеко. И готово. Сега да сложим и от оградата само така. Не да направим проста ограда. Така. Чакайте да махна тези животниче. Така, ставяме това върху него. Така. И да... Също за да ви покажа как работи този капан, ще поставим вътре един... Ето го капанът. Така изглежда. Да поставим сега и един вилиджър вътре. Той няма да може да се измъкне, защото когато натисне тези платове, пистънът ще му попречи. Ето. И ако и аз вляза вътре, няма каквото и да правя, не мога да се измъкна. Освен да щупя пистъна. И това е от моя клип. Довиждане, ако го гледате, моля ви, харесайте го или се абонирайте за мен.